Уважаеми зрители, след близо двумесечна пауза българският футбол се завръща в нашия ефир с първия осмина финален матч от турнира за купата на страната между отборите на Берое Стара Загора и Лудогорец Разград. Ивайло Стоянов, главният рефер на срещата, вече изведе футболистите на двата отбора на терена. Прекрасна атмосфера по трибуните, това са феновете на домакините. Има и агитка от Разград, дошла да подкрепи шампионите, които защитават своя трофей. И втори е Благой Макенджиев. В дясно на отбраната новото попълнение литовеца Валдемар Боровски. В центъра на защитата са Владимир Зафиров и капитана Иво Иванов. В ляво Веселин Пенев, Игор Джуман и Георги Костадинов. Двойката вътрешни халфове, пред тях Елиаш, на фланговете Керкари Гади. А атаката ще води Жуниор Мапуко. Интересно е дали Мапуко ще успее да замени достойно продадения в хърватския Риека Венцислав Христов. Традиционният поздрав между играчите. Сега да видим какво ще отреди жребия. Крум Стоилов и Емил Вангелов са помощниците на Ивайло Стоянов. Ето избраниците на треньора на гостуващия тим Георги Дерменджиев. На вратата е Иван Чворович, който замества в стартовата единизаторка болния от грип Владислав Стоянов. В отбрана в ляво Йордан Минев. В центъра на защитата са Козмин Моци и Александър Барта. В дясно Жуниор Кайсара. Ешпиньо и Дяков са партньори в средата на терена. Пред тях Марселиньо, на фланговете Вандерсон и Дания Пауло, а на върха на нападението Роман Безяк. Именно от Лудогорец, след изпълнение на Дуспи, 1-1 равенство в редовното време и 5-3 при изпълнението на Дуспи. Феновете на Берое не пазят никак добри спомени от последния сблъсък между двата тима тук в Стара Загора, в среща от първенство, когато Лудогорец разгроми Берое с 4-0. Много активен от началото на мача Георги Костадинов. Хубаво центриране, удар с глава в аут. Тръгва да играе индивидуално Марселиньо. Влиза в наказателното поле, задържа топката, затворене. Марселиньо, удар в аут. Ето го подаването. Топката дойде дълга за Мапуко, който си помогна с ръка срещу Козмин Моци. Истината е, че и Моци посегна с ръка. Веселин Пенев ще върти с ляв крак. Ето го неговото изпълнение. Отклонена топка, удар с глава в ръцете на Иван Чворович. Имаше късмет вратаря на Лудогорец, че топката попадна в негови обсек. Иначе след този рикошет Елиаш се озова на добра позиция, но имаше и високо вдигнат флаг на страничния съдия. От предишното повторение се видя ясно. Получи. Не стана и контрата на Берое. Лудогорец в опасна близост до Макенджиев. Имаше двойна рикошет, след това центриране, удар от вратата. А в треньорския щаб на Лудогорец подготвят смяна. Виждате Абел Анисе да получава указания от помощник треньора на Георги Дерменджиев, Стефан Генов. Опасни са зарали при такива статични положения. Центриране. Иван Чворович остана закован на гол линията и Берое повежда с 1-0. Елиаш, необезпокояван от няколко метра, изпраща топката в мрежата на Иван Чворович и носи радост. Ето тези привърженици в зелено-бяло. 1-0 за Берое в 31-та минута. Груба колективна грешка в защитата на Лудогорец. Мисля, че и Иван Чворович можеше да действа по-добре. Все пак центриране във вратарското поле. Той остана на гол линията, не излезе. И беше наказан от Елиаш. 1-0 за Берое. Още веднъж поколеба се Иван Чворович. А не се остави човек зад гърба си. Елиаш го надигра категорично във въздуха. И с глава дава маст на своя отбор. Колко кратък е пътя в футбола от Осана до Разпниго. В ситуация, в която Абел Анисе предотврати сигурен гол, последва изпълнение на корнер и Абел Анисе изпусна човека си, в случая Елиаш, който даде аванс на Берое. Още е там, но ако продължава с гневните си реакции, нищо чудно и той да бъде отстранен. Възможно за Лудогорец, удар от дистанция. Това беше чудесен шанс за лудогорци да изравнят резултата. Има защо да се ядосва Дания Бало. Хваща се за главата. Ето го положението.
добра ситуация наистина. Удара обаче не беше на Дания Бало. Козми Ноци опита се да върне с глава към Чворович. Не видя обаче, че там има футболист на Берое. Шанс за старозагорци. Удар по диагонала в аут. Измъква се Марселиньо. Това е опасно. Възможно за Лудогорец. Шпагат в последния момент. След това топката стига до Марселиньо. Той се опитва да намери свой съотборник. С дружни усилия отбраната на Берое се справя. Иво Иванов трябва да бъде малко по-внимателен, защото вече има един жълт картон. Припомням ви това. Марселиньо изработи тази ситуация с подаването към Ешпиньо. Шпагата на Боровски имаше претенции за игра с ръка. Ще гледаме повторенията, след което подаването на Марселиньо не се получи заради адекватната намеса на Владимир Зафиров. Сега нов шанс за Лудогорец при изпълнението на прекия свободен удар. На стената сам самичък Георги Костадинов. Ето го изпълнението. И това е гол! Това е гол. Топката влиза в мрежата на Благой Макенджиев, който беше изненадан от това изпълнение. Много хубав гол, с който Лудогорец възстановява равенството. Автор на попадението Фабио Ешпиньо. Според мен се опита да центрира Ешпиньо. Друг е въпросът какво се получи като краен резултат. Благой Макенджиев остана изненадан. Резултата вече е равен 1-1. Ето как Ешпиньо изпрати топката в мрежата на Макенджиев. Посегна, за да избие във ъгъл удар. Макенджиев не можа да го направи, иначе Козми Ноци дебнеше на далечната града. Дали слънцето не попречи на Благой Макенджиев, защото блестеше в очите му, не мога да кажа със сигурност, но вратаря на Берое може да бъде винен за гола, който получи дело на Фабио Ешпиньо. Така, по една вратарска грешка, използвана от двата отбора за равенството 1-1. Тези подавания успоредни на терена са толкова опасни, може да се убеди само в това. Беланисе, ако сега топката влезе във вратата, да, 2-1 за Берое. Джуниор Мапуко наказа грешката на Беланисе в средата на терена и дава отново аванс на своя отбор за удоволствие на феновете на Берое и, разбира се, за треньора Петър Хупчев. Джуниор Мапуко, 2-1 за Берое, Стара Загора. Ето отново ситуацията. По-рано дойде грешката на Беланисе. Мапуко получи топката от място, шутира. Дали имаше лек рикошет в крак на бранител на Лудогорец Козмин Моци, което изненада допълнително и затрудни, разбира се, Иван Чворович, който положира. Топката бе в близкия му ъгъл. Да, мисля, че имаше лек рикошет. С върха на пръстите си Чворович закачи топката, но това не му помогна особено. И така Берое отново излиза напред в резултата. Ядосва се вратаря на Лудогорец. Джуниор Мапуко